А сега отново нека се свържем с нашия специален пратеник в Академията Марина Тиси. Здравейте отново. Аз съм тук с Сантра, която веднага след рекламите излиза на сцената. Кажи ми, страх ли те, какво ще каже журито този път за твоето изпълнение? Фънки го няма. Това е добре. Но... Ми не. В смисъл, страх ме е по-скоро дали аз ще се справя добре, отколкото какво ще каже журито. Те така ли, че са винаги много готини и казват само истини в общи линии, така че няма от какво да ме е страх от тях. Супер! Вие сте на живо с големия концерт на Музикална академия. Днес вечерта е посветена на хип-хопа, R&B и сол музиката. Ето какви са правилата. Всички пеят по една песен, зрителите гласуват и онзи от изпълнителите, който получи най-много гласове, е имунизиран от изгонване. Участникът с най-малко зрителски гласове бива номиниран за напускане. По регламент, именно той трябва да избере един от всички останали без победителя, който да се яви с него на номинациите във вторник. Третият номиниран се излъчва от журито. Те ще трябва да определят кой от всички се е справил най-зле и няма място в шоуто. Време е на сцената да излезе седмата в класацията на зрителите от миналата седмица. Тя разполагаше с 1600 лева за своята подготовка. Дами и господа, Сантра! Беше много фалшиво и от сърце. Това е много зле, бе. Тя е въздух на лягането. За да си успешен, трябва много повече качество от това да пееш. Аз искам публиката да стане на крака на една актуална певица, която пя само с акомпанимент на пиано. Браво, бе! Посредата на пеенето си помислих, добре, до тук добре, трябва да продължа в същия дух. Давай, ще го изкараш, просто го изкарай и това е. Преди да вляза в Музикална академия, имах някои колебания относно кариерата си. Сега обаче знам своя път. Тук баби, снимаме. Положих много усилия през изминалите две седмици и това доведе до някакъв резултат. На R&B концерта реших да изпея песента на Дженифър Лопес, Jenny from the Block. Това, което показах в петък, беше само началото и имам желанието да ставам все по-добра. Дами и господа, Сантра! I know I can't fall.
за Сантра! Така. Той почва. Здравко. Сантра! Какво правиш ти? Абе, тък му си мислех, това не е от най-добрите парчета на Дженифър Лопес, защото общо взето цялата картина е в една квинта от 5 тона. А ти направо ме изуми и вдигна една октава отгоре тая квинта, разбираш ли? Ти изпя по свой начин. С такава агресия и аз ти повярвах, че си от квартала, разбираш ли? Че не си се възгордяла и си от квартала. Аз ти повярвах. И ти поляк, и ти сипаш вода. Не, има камера отдолу, а вече може би няма камера отдолу. Първо, големи аплодисменти за Борчето. Защото... Много благодаря, Борче. Той много допринесе да почувствам наистина R&B, хип-хоп, флеера на тази песен. Много искам да се усмихваш. Много искам да се усмихваш, когато пееш. Толкова си чаровна. Ти си, може би, един от най-работещите и трудещите се кандидати в тази академия. Ти заслужаваш да получиш... още много възможности тук. Аз се надявам, че публиката ще ти ги даде, защото ние виждаме при тебе наистина едно невероятно развитие, което за мен все още е непонятно как така се случи това нещо. Много съм благодарна и на теб, и на Марис Боларян. Тичай, ако можеш да тичаш някъде и пей. Това ще ти даде още повече диафрагма. Възможност, диафрагма, работа с диафрагмата. Изключително си сигурна във високия регистър, в ниския регистър не работиш добре. Там трябва да се наблегне. В ниския регистър имаш абсолютни неточности. Не ти достига, не знам кое, или въздуха, или... Не е съвсем точно. Имаш интонационни проблеми, но се надявам, защото ти си млада, ти винаги ще ги преодолееш. И ти винаги ми правиш впечатление, че се справиш по-добре на бавните песни. Кажи сега, Мариана, за интонационните проблеми. В коя песен ги видя? Аз искам да кажа, че в тази песен, там където са ниските регистри, трябва да кажеш 869 думи на един дъх. Еми, така, кажи ги да. Не всяка певица е рапър и не всеки рапър е певец, нали? Това го говорихме. Но тя не рапира, тя пееше в ниския регистри. Така че аз смятам, че тя се справи прекрасно с парчето. Другото, което смятаме, че... Да. Аз лично... Специално Дженифър Лопес, много пъти съм я гледала на сцена и никой не съм я виждала усмихната, по-скоро съм я виждала секси. Така че е хубаво да се усмихваме, и текста е такъв, че не предразполага към усмивка. Когато песента е за усмивки, когато песента е сериозна, трябва да си секси, трябва да си секс-бомб и да се фръцкаш по трико. Аз точно чудих, да защо усмихваш. Си сложи само горнище, а не се облекли надолу, Сантра. Защото дупето е характерно на Дженифър. Не за друго, бе, мен, защото ме е страх, че настинат яйчиците и в този студ, разбираш ли? Пак. Да. Да. И няма така... да коментирам. Може ли да кажа още нещо? Разбира се, да. Аз такво интелектуално отклонение имах. Давай. Да. Уважаеми зрители, ако се чудите кой да класирате на първо, второ или трето място, тя е един от кандидатите. И така, ако изпълнението на Сантра ви е харесало и смятате, че тя е достойна да продължи напред в Музикална академия, подкрепете я като изпратите SMS на 17460 или просто наберете 0901-55460 от стационарния си телефон. Аплодисменти за Сантра! Отивай да се обличаш, моето момиче!